Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да залепите нокът, който се е счупил. Ето в моя случай тук този нокът се счупи. Ето тук винаги ми се чупят много отдолу и е болезнено, ако трябва да премахна нокътя. Ще ви покажа как да залепите този нокът с помощта на един топ лак, пакетче чай, с помощта на ето това инструментче за избутване на кожички ще прилепя пакетчето чай. И ето една такава не много абразивна пила. Може да използвате и блок пилите, но нека покритието да не е много абразивно, да не премахне голяма част от пакетчето, което ще залепим. Като за начало ще ни трябва малко парченце от турбичката за чай. Което ще изрежем, ще е с големината на пукнатината, която имаме да покрием. Ето така изглежда моята. Ето тази част взимам, а тази не ми трябва. Тук можем да изрежем едно парченце, ето толкова голямо или с дължината на нокътчето ни, т.е. да го покрие отдолу догоре самото нокътче. Ето го нашето парченце, сега ще го наглася и ще отрежа толкова колкото ми е необходимо от него. Турбичките за чай са много фини, много леки. Трябва да внимаваме наистина много да не ги изпилим с пилата, която след това ще използваме. Ето го и парченцето, което ще използвам. Виждала съм много клипове да лепят пакетчето от чай за нокътчето с лепило. Но аз не обичам да слагам лепило по ногтите си, затова реших да ви покажа метода с топ лак или безцветен лак. Върху напуканата част. След това поставям парченцето и докато лака още не е засъхнал, ще го прилепя добре. Ето така залепяме парченцето, то вече почти изсъхна. Така изглежда. Ако е нужно, трябва да притиснем нокътчето, защото ако се е надигнало малко или ако случаят е по-сериозен и нокътя е по-навътре счупен, или се закачил някъде, счупил се е по-сериозно. Трябва да притиснем, за да може да върнем нокътя на предишното му състояние. Може да направим, да залепим нокът и с гел лак на същия принцип, но знаем, че гел лак се пече, той е много по-твърд. Но реших днес да ви покажа този метод, тъй като не всички разполагат с гел лак и фурна, в която да го изпекат. Затова реших, че това ще е по-достъпният метод за много от вас и показвам този. След като вече е засъхнала
пластинката, която сложихме от чайната турбичка. Ето тук отгоре трябва да го изрежа или да го изпиля. Абразивна пила изпилявам отгоре. Тук виждам, че не е много залепено, затова сега ще сложа още малко топ лак и ще го дозалепя. По този начин. Тази част вече е суха и вече можем да нанесем втори слой топ лак. Върху цялото нокътче. Как самата пластинка се вижда. Тя няма как да не се вижда, тъй като все още е грапава, но аз след като засъхне този лак ще изпиля и ще ви покажа как. Не бива да се притесняваме за нашето нокътче, докато пилим тук тази пластинка, тъй като вече сме нанесли топ лак отгоре. Особено ако правим това с гел лак, няма никаква опасност да нараним нокътя си. Както споменах вече по-рано, за да изпилим горната част на пластинката, не ни трябва много абразивна пила, само леко абразивна, за да не отстраним частта, която поддържа нокътчето отдолу. Искам да спомена, че ако пукнатината на нокътя ви се намира някъде тук в тази част отгоре и е по-голяма, може да използвате пластинка от чайната турбичка върху целият нокът, а не само върху част от нокътя. След като лакът вече е засъхнал, искам да кажа, че тук върху тази част лакът засъхва по-трудно, там където ни е пластинката. Взимаме пила. Пилата, която аз използвам, е с абразивност 120 и започваме да пилим нокътя. И предимно областта, където сме нанесли пластинката. Може да използвате и пила с по-голяма абразивност, както вече ви споменах, но внимавайте, за да не изтриете прекалено много от повърхността на пластинката. Ето тук имам друга пила. Дори да не знаете каква точно е абразивността ви, при допир вие усещате тук на тази, която имам аз, това е най-абразивната повърхност. Аз ще използвам по-малко. Виждате дори как нокътя повече се надрасква, защото е по-голяма от 120. И така, вече сме готови. Усещам, че тук целостта ми е запазена и не съм изпилила нищо, което би нарушило целостта на пластинката. Виждаме, че тук остават гръпавини. Това няма как да не е така, при условие, че сме пилили.
особено, че правим и това с лак, а не с лепило. Сега ще нанеса още един слой топ лак. Вече нанесох лака, проблемната част или гръпавината, която се появи, вече я няма. Тя е покрита от втория слой топ лак. Като за финал, вече след като нокътя ни е запечатан долу, може да изчакаме той да израсте. И не е нужно да скъсяваме останалите си ногти поради един единствен нокът, който се е счупил. Ако пораженията ви са такива и не са много страшни, имам предвид такива, че наистина са много болезнени, тъй като на мен ми се е случвало да си счупя нокът много по-сериозно и тогава нямам друг избор, освен да се разделя с него, не мога дори да го залепя. Ако пораженията са такива минимални, просто за да не се зачеква нокътя по някакви дрехи, вашата коса или други повърхности, просто спасете положението, като използвате този трик с турбичката от чай. И смятам, че по този начин може да изчакате израстването на новия си нокът и да се радвате на дълъг и красив естествен маникюр. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Ще се видим следващия път. Чао!